въпроса. Как ще се преборим с мафията и откъде има финансирането и ще има ли финансиране за хора, които трябва да се обучават в центрове наши в полза, в обществена полза. На втория въпрос ще отговори Ивелин, защото е свързан с финанси. На първия ще се опитам да отговоря аз. Някой от вас знае ли кой трябва да се бори с мафията? Знаете ли, аз понеже преподавам това нещо, противодействие на организирана престъпност, и студентите, когато се съберат в залата и ги питам кой трябва да се бори с мафията, и всички казват различни отговори. Което значи, че нещо не е наред. Не могат всички да се правят. Сега, първо да си уточним понятията. Мафия, израза се ползва като правно понятие. Казвам, то съществува само в Италия. В законодателството на Италия, заради специфично законодателство и съответно наличие на два прокурора главни. Единият като нашия главен прокурор общ и един главен прокурор антимафия. Съответно, главният прокурор антимафия има антимафиотско законодателство, няколко закона и подзаконова нормативна уредба, с която противодейства или пресича мафиотски прояви. Но всичко тръгва от понятието. Ако няма дефиниция правна в някой закон на понятието мафия, то е само популярно. В България то е популярно понятие. Тук ползваме друг израз – организирана престъпна група или организирана престъпност. Което е същото като аналогия. Всъщност, организирана престъпни групи може да съществуват и без да са интегрирани в държавната власт. Както съществуват и сега. В Шумен има такива, прави се мониторинг на такива в ГДБОП и съответно, когато настъпят където не трябва, се профилактират. Това се отнася и за всички областни центрове в цялата страна. Когато обаче организираните престъпни групи навлезат в общинското, областно и държавно управление, това е вече друга хипотеза. Едно е те да съществуват извън държавното управление, извън държавната власт. Това няма как да не се случва. Във всички държави съществуват, включително и централноевропейските. Но не във всички държави те са интегрирани изцяло и 100% в държавната власт. И те не са магистрати, те не са политици, те не са министър-председатели и президенти. Това сливане на организираната престъпност в държавното управление всъщност е понятието мафия. Така го разбира италианския закон. И така трябва да го разбираме и ние, като си даваме сметка, че ние нямаме антимафиотско законодателство. Имаме определени члена в наказателния закон, които дават възможност за преодоляване и пресичане на дейност, свързана с организирани престъпни групи. И тук идва въпрос. А ако тези организирани престъпни групи са толкова глобални и с такива финанси, че вече са навлезли в държавното управление, какво правим? Ако самите тези са вече политици и магистрати. Знаете ли, в един случай почваме да си говорим на пазара за зеленчуци, а в другия случай трябва да осъзнаем, че ние нямаме ефективно, ефикасно законодателство по тази тема. Какво правят нашите политици? Не правят законодателство или свръхзаконодателство по тази тема, а просто произвеждат допълнителни органи. Примерно комисии за борба с корупцията. Знаете ли, че в България вече има 17 агенции, които се борят с корупцията? 17. Общо работят 18 000 човека. И всички се борят с корупцията. Техните шефове, замшефове идват при мен, аз им преподавам, изпитвам ги. И питам ги, борбата проведена ли е, всичко наред ли? Те се усмихват, навеждат го и си тръгват. Трябва да мислиме практично. Само практичният човек може да постигне практичен резултат, не витиевато. Когато се създават органи изкуствено все повече и повече, това означава,
няма намерение да се произвежда резултат, а просто да се замазват очите на хората. То е ясно. Ако тук направим данъчното, понеже не работи, направим още едно данъчно и още 7 данъчни, които да покрият това данъчно, колкото повече произвежда, то е ясно, че нещо не е наред. Проблемът е, че 34 години задържахме и няма нито един осъден политик, министър-председател или магистрат, както се случи в Италия, примерно с делото антимафия на съдията Фалконе, 300 висши магистрати и политици с една обща присъда доживотен затвор без право на обжалване. Когато в една държава, ето в Румъния се случи това, 2 министър-председатели, 56 министри в затвор, до сега стоят вътре. И Румъния тръгва в правилната посока. Не казвам, че е цъфнала и върза, но се тръгва от някъде. Винаги се тръгва от горе главата, рибата се вмирисва от главата, знаете. Какво правят политиците? Казват, ами лош е материал. Тоест, вие сте виновни. И в случай ние. И какво сме виновни ние? Никаква санкция. Вие каква санкция правна може да произведете за борба с мафията? Примерно, да. Как ще преборим тези неща? Сега, по стандартния, по класическия начин няма да стане. Аз ви го казвам като човек с дългогодишен опит в това нещо. Виждате партии и субекти, които влизат в парламента с подобно намерение, още след първия месец ги пазаруват като животни на пазар. И всичко приключва. Ако ние влезем в класическа схема, ще се случи същото. Затова и не сме много на масата, нали виждате? Иначе, ако бяхме класически подход за влизане в парламента, тук щехме да наредим президиум, 20 души и щехме си говорим глупости. Колко хора мислите, че имаме доверие ние двамата, след като сме двама? Лоша работа, нали? Не, че не искаме да бъдем 200 или 2000. Искаме. Ама такива, които съзнават последствията, които знаят какво да се изправиш срещу 200 милиарда откраднати за 34 години и с опитност на отворени над 70 масови гробове в България. Масови гробове се правят само в България и продължават. Няма нито един свидетел срещу организираната престъпност и политическата, който да е стигнал до съдебна зала. Дори със съдебна защита всички се убиват. Както са със защита. Нито един не стигна до там. Това е система, която работи. Компютъра, когато ви работи правилно, кога почва да работи грешно? Когато влезе вирус. Нали така? Ако не вкараме вирус в системата, тя ще работи винаги правилно. Тяхната система е много добре смазана, много добре работи. Кое е предимството? Че има много малко хора в България, които разбират как се провежда подобна специална военна операция. Не случайно ползвам този израз. Не може да стане с класически подход. И аз бих гласувал за хора, които ще подпишат, че ще се справят. Но вижте профила на политическите лидери в парламента. Един икономист, други историк, трети такъв, четвърти озеленител, пети обикновен лалачия. Кажете един, който е експерт по нещо. От политическите лидери. Каква борба искат от тях? И с какво да се борят? Те не са специалисти, не са експерти по нищо. Никога не са били експерти. Никога не са правили това, което ви обещават, че ще направят. Никога. Те не са виждали нито престъпник, жив, не са виждали масов гроб, не са убивали човек. Това са хора, които в момента, в който някой скрътне с зъби и те приключват. В парламента лесно се говори от трибуната, но зад завесите е друго. И както виждате, бързо ги умълчават и почват да говорят разни, да търдорят глупости, които нямат никакъв краен резултат. Ние имаме намерение да подходим системно към проблема.
да подходим професионално с хора, които разбират от тези неща. Не ни трябват много хора. Много хора работа не вършат. Трябват ни много малък стегнат екип, всеки със своя цел, задача, какво трябва да направи, как трябва да го направи, за да се постигне начало на разпадане на тази пирамида, която трябва да доведе до онова да започнат да се произвеждат присъди. Не с смяна в законите, не с смяна в Конституцията. Това са глупости. И законите и Конституцията дават страхотни възможности. Имаме перфектни закони, перфектна Конституция. Изобщо нямаме нужда да променяме закони. Трябват хора, които просто да си сложат главата в торбата с ясната отговорност, че ако бъдат отстреляни един, от уния ще паднат 100 на другия ден. Така се отвоюва държава. Няма друг начин. Ако врагът ти не знае, че за всяка глава ще плати с глави, няма да стане. Така ирландците са си отвоювали държавата. Няма друг начин. Но, ако го направим извън политическата система, ще бъдем, знаете какви. И за какво ще бъдем обявени. Затова подхождаме с предложение за политически проект, който да не даде възможност да влезем там, където трябва. Не за да стоим и да натискаме копчета и някой да ни дига химикалки. Не за това. И не за да говорим от трибуната вредни кипели. А просто отиваме някъде с конкретна, ясна цел и задача. С ръководители, с хора, които знаят какво правят, знаят как се прави, с компетентни хора. Ние имаме компетентни хора, които са готови да извършат каквото трябва в името на общото благо. Трябва да се започне от някъде и ако ние тези окови обществени не ги разкъсаме, то нито предприемачески дух ще има, нито ще има стандарт и качество на живот, нито ще имаме здравно обслужване, нито ще имаме добър начин на живот, пенсии, нищо няма да има. Защото те вече са овладяли механизмите на тоталния контрол. Мафията това прави. Овладява механизмите на тоталния контрол, насочва всички финансови потоци към себе си и през себе си и превръща всичките други в маса. Така се чувствате вие, така се чувствам и аз и ние. Разликата между нас и вас е, че ние придобихме някаква опитност да управляваме хора, ресурси, да създаваме хора, които имат качества да постигат резултати и сега търсиме хора, които съзнават, че България е в опасност, които са създали свои крепости вече, които имат силите да ги защитят и ги защитават, които могат да защитат и България и собствените си семейства. Не ни трябват всякакви хора. Всички други могат да бъдат полезни с вода си. Но за да свършим работа, там трябва да отидат хора, които знаят, могат и са готови и са доказали, че могат да го направят. Това е начинът и това е, което мога да кажа за сега.